Здравейте, уважаеми зрители! На Велика събота вие сте с предаването «Вяра и общество». Днес, по изключение, започваме доста по-рано от обичайния ни час, но така е днес, вече 10-та поредна година. Българската национална телевизия има изключителната привилегия да излъчва директно от Йерусалим богослужението, свързано с измолването на благодатния огън. Това богослужение ще бъде в центъра и на нашето предаване днес, което започва сега. И в следващите минути заедно с вас ще проследим наживо от Йерусалим това богослужение, което се свързва с едно от най-големите чудеса. Чудеса поне за вярващите християни. Разбира се, съвременният рационален ум отказва да приеме благодатния огън като чудо и търси своето логично обяснение. В крайна сметка живеем в достатъчно плуралистично време, за да можем да оставим на всеки свободата да приеме благодатния огън за чудо Божие свише или за дело на човешката ръка. В крайна сметка важното е да можем да бъдем съпричастни на това, което се случва в Йерусалим. За 10-та поредна година наистина невероятен шанс за нашата национална телевизия да излъчва директно от Йерусалим измолването на благодатния огън. Това пряко предаване се осъществява и с търговското посредничество на руската НТВ. Сигнала, който получаваме от Йерусалим, всъщност е с посредничеството на Москва. В момента започна обиколката на параклиса на Божи гроб, там където се измолва благодатния огън, обиколка или литийно шествие, което напомня за отиването на жените мироносици и трите покрусени жени, които в неделната утрин са отивали да помажат тялото на мъртвия Исус и които са първите човешки същества, които чуват невероятната вест за Христовото възкресение. Това литийно шествие всъщност става и в всички православни храмове в нощта на Възкресение, когато се изнася пасхалния огън от Свети Олтар и духовниците обикалят заедно с вярващите около храма. В този момент това извършва Йерусалимския патриарх Теофил III заедно с православни духовници, които са от Йерусалимската патриаршия. Виждаме ги в момента. Там е и българска църковна делегация, която традиционно също е в Йерусалим, за да получи благодатния огън и да го донесе в нашата страна. Малко по-късно в предаването ще разберем подробности от нашия специален пратеник Иво Никодимов. През следващите минути, както вече ви казах, ще ви направим съпричастни на това невероятно събитие в православния свят, което приковава погледите на много вярващи. Преди това обаче в предпразнично настроение сме, но знаем, Страстната седмица е времето, което подготвя вярващите за Великото таинство и за Великото събитие. Затова ние ще се върнем 2 дни назад, на Велики четвъртък, когато Православната църква припомня за великото смирение на Спасителя, който приема да стане жертва и изкупител за цялото човечество. Вижте как един млад епископ последва пътя на Спасителя и даде своя знак за смирение, измивайки нозете на свои духовници и на свои миряни. Исус уми нозете на учениците и си облече дрехата. След 70 години забвение у нас се възражда един малко познат църковен чин – умиването на нозете, така както го извършил нашият Бог Исус Христос преди Тайната вечеря с 12-те апостоли. Това е еврейски обичай, с който така от най-древни времена е било почет към гостин, към уважение към гостин, който идва в къщата, в дома, и така са измивали нозете. И като взе обрус, препаса се, после наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците. За 3-та поредна година този ритуал се извършва във Врачанска епархия, лично от нейния викарен епископ Киприян.
Около символичната пасхална трапеза в ролята на апостолите в катедралния врачански храм Свети Николай Чудотворец седнаха 8 свещеници и 4 миряни. След литургията на Велики четвъртък и преди Великия маслосвет, младият архиерей коленичи пред 12-те християни и уми нозете им, така както Христос е дал пример за смирение на своите последователи. Който иска да бъде първи, нека стане последен. Господ е извършил най-голямото милосърдие, умил нозете на учениците си, милостта към тях, с което е заповядал да бъдем милостиви към всички наши брати, сестри и ближни, да изпълним закона Христов за любов към всички наши ближни. Било то и врагове включително. Посланието показва смирението на Господ Исус Христос, че Той е измил нозете на своите ученици, но ние не можем да се сравняваме с Господ Исус Христос, защото сме твърде малки и грешни на тази земя, но все пак искаме да покажем традицията, която е била някога и духовното развитие в нашето общество и че и днес може да се случват тези картинни преживявания с чина на умиване нозете на свещенослужителите или на цивилни лица. Така че това е духовна потребност, която всеки трябва да изпитва. Умиването на нозете е било към неговите ученици, последователи, апостоли. За тях това е било така открехване за малко завесата или вратата с това, което те трябва да се занимават през следващите дни и години на техния живот. Това трябва да ни подсеща и да ни кара винаги да помним милосърдието, което ние трябва да проявяваме към всички останали. Но това не е за да се парадира с него и да се прави сензация, тъй като свещеното писание е онова, което ни дава смисъла на живота. Смисъл на живота е да се молим вътре в сърцето си, в тайната стаечка. Чувството е много лично и няма как да се пресъздаде. Много е специално чувството и носи силна вяра. Смирение, това е основното състояние на християнската душа в тези дни и в оставащите часове до Възкресение Христово. Със смирение след малко и Иерусалимския патриарх ще влезе в параклиса на Божи гроб, за да измоли благодатния огън. А сега за днешния ден и за предстоящия празник ще си говорим с първия ми гост, отец Александър Лашков. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Отец Александър, обикновено Велика събота е времето на предпразника, на празничното очакване, на празничната суета и някак си остава в сянката на Възкресение Христово. А това е също един много важен ден. Кое е неговото съкровено послание? Посланието на Велика събота. Да. Съботата, знаем, тя е денят преди неделя. Когато съботата, обикновено събота след обед и в неделя, ние не постим, защото празнуваме Христовото възкресение. И така е през цялата година. Тази събота, обаче, Велика събота, е единственият постен съботен ден през годината. Това е един наистина много специален ден. Когато очакваме някой празник, да кажем, очакваме Рождество Христово или някой светителски празник или някое друго събитие, кръщение Христово, денят преди празника и самия празник, и особено дните преди празника, не са наситени с такъв трагизъм. А днешният ден е възможно най-тъжният и най-мрачният ден в човешката история и в нашия християнски календар. Учителят е разпънат на кръст, апостолите са уплашени, са смутени, са се скрили и очакват най-лошото. Разочаровани са дълбоко. И в богослужението на църквата този ден е отбелязан с едни специални песнопения, да кажем 51 песнопение, което да мълчи всяка плод човеча, да мълчи всяка човешка плът, да мълчи, защото е обхваната от смущение, защото се е случило нещо трагично. Творението е разпънало своя Творец. Това е ден, пак ще кажа, на уплаха, ден на голямо смущение, ден на голяма скръб
И още нямаме, ние го имаме сега, но тогава апостолите не са имали предчувствието за празник. Предчувствието за празник обаче все повече завладява хората и вярващите, разбира се. Така и в Йерусалим, откъдето предаваме наживо картина от най-святото за всички християни място, църквата на Божи гроб, църквата, която се нарича Възкресение Христово, и точно в нейния център е параклиса на Божи гроб. Преди да продължим да следим наживо от Йерусалим церемонията по измолването на благодатния огън, ви предлагам, уважаеми зрители, да видите как става подготовката на самия параклис на Божи гроб за този важен момент, слизането на благодатния огън, както и да се опитаме чрез камерата да ви въведем в това най-свято за всички християни място. Рано сутринта на Велика събота тежките двукрили врати на църквата Свето Възкресение се отключват от един друговерец. От 8 века ключовете за най-почитания християнски храм в света принадлежат на мюсюлманския род Нусейбе. Така е сложен край на дългите препирни между различните християнски общности, чий е Божи гроб. Отварянето на храмовите врати се случва по един и същи начин всеки ден, но на Велика събота вниманието към този акт е по-особено. Църквата Възкресение Христово представлява обширен комплекс, събрал под покрива си храмове и параклиси на различни християнски общности. В центъра, под огромен купол, е параклисът на Божи гроб. В сегашния си вид е от началото на 19 век. Издигнат е на мястото на по-стар параклис, който е бил съграден върху гробницата, в която се вярва, че е положено тялото на мъртвия Исус. Параклисът е известен с гръцкото име Ковоклие. Във Византия това е названието за императорската спалня и тъй като Синът Божий е почитан от християните като цар на царете и господар на господарите, превърнатата в храм гробница, където той 3 дни е почивал, също се нарича Ковоклия. Каменното ложе, върху което е било положено Христовото тяло, е покрито с мраморни плочи. Върху тях се поставя кандило, в което се запалва благодатния огън, а след това пламъкът му озарява всички кандила в храма, които горят до следващата Велика събота. В същинския Божи гроб се влиза през така нареченото предверие на ангела. В центъра му се намира малък олтар. В него е вграден къс скала. Вярва се, че това е парче от камъка, който е закривал гробницата и е отместен от ангела след възкресението на Спасителя. Със спомена за този камък и чудодейното отваряне на гробницата е свързан и един от ритуалите, предшестващи снизхождането на благодатния огън. Точно в 12 на обяд вратите на параклиса на Божи гроб се запечатват с голяма пита пчелен восък. Върху него поставят печатите си всички християнски общности, които имат храмове в Йерусалим. Това запечатване показва, че ковоклията е празна и в нея не гори никакъв пламък. Същевременно, затварянето на вратите с голям восъчен печат напомня за погребението на Исус Христос. Според евангелист Матей, след свалянето от кръста, тялото на Сина Божий е положено от Йосиф Ариматейски в гробницата, която той е приготвил за собственото си погребение. След като мъртвия Исус е обвит в погребален саван и поставен върху каменното ложе, гробницата е затворена с голям объл камък вместо врата. Избутването на този камък е коствало усилията на няколко мъже. На следващия ден върху този камък фарисеите поставят печат и с разрешението на Пилат гробницата се охранява от римски стражи, за да не би учениците на Христос през нощта да дойдат и да откраднат тялото му, а след това да разпространят слух, че той е възкръснал. Печатът, сложен върху гробницата и охраната от римски войници,
са удостоверявали, че тялото на мъртвия Исус наистина е вътре и не може да бъде изнесено и укрито. Всеки, който иска да стори това, би трябвало да счупи печата и да убие войниците. Деяние, което ще бъде наказано със смърт. С този дребен детайл, евангелският разказ показва, че апостолите, които по това време са изплашени от разпъването и смъртта на учителя си, едва ли биха дръзнали да счупят римския печат. Всъщност, когато Исус възкръсва и ангел слиза от небето, за да отмести от гробницата тежкия камък, печатът е счупен, а войниците, ужасени, се разбягват. За печата на фарисеите, който е едно от косвените свидетелства за Христовото възкресение, напомня восъчната пита, поставена на Велика събота върху вратите на Божи гроб. Преди Иерусалимският патриарх да влезе в параклиса на Божи гроб, за да измоли благодатния огън, восъчният печат се сваля и вратите се отварят. Така както в ранната сутрин на Възкресението, входът на гробницата е стоял отворен и тялото на Христос не е било вътре. Тази потресаваща гледка се разкрива най-напред на покрусените жени, дошли да помажат с благовония тялото на Исус, когато те смятали за мъртъв. Объркването им става още по-силно, когато виждат върху тежкия камък, закривал гробницата, да стои младеж с бели одежди, който благо им казва: „Зная, че търсите разпнати Исус. Няма го тук. Той възкръсна, както бе казал. Елате и вижте мястото, дето е лежал Господ.“ Точно на това място, мястото, където е лежал Господ, след броени минути ще влезе Иерусалимския патриарх Теофил III, за да отправи своята коленопреклонна молитва за слизането на благодатния огън, за запалването на благодатния огън. Днес по обяд вратите на параклиса бяха запечатани по начина, по който видяхте и в нашия репортаж. В момента те са запечатани и предполагам след броени минути камерите ще могат да ни покажат как става разпечатването и влизането на Иерусалимския патриарх. Разбира се, с тази уговорка, че струпването на хора на църквата на Божи гроб е много голямо и понякога гледната точка е така твърде относителна, за да добием конкретна представа, но все пак да сме благодарни, че можем да го наблюдаваме на живо. Вече имаме връзка и надявам се да имаме връзка с нашия специален пратеник, с специалния пратеник на Българската национална телевизия в Иерусалим, Иво Никодимов. Иво, здравей, чуваме ли се? Да, чуваме се, здравейте. Здравей, къде се намираш в момента? Аз в момента се намирам между олтара на църквата и параклиса на Божи гроб, така наречената гръцка църква или гръцката част на църквата. Българската делегация се води от митрополит Гавриил, ловчанския митрополит, който заедно с Иерусалимския патриарх от олтара се отправиха преди минути, минаха покрай нас и се отправиха към мястото, което ще се за поредна година ще се измоли благодатния огън. Иначе наша делегация сутринта, както много рано на летище Бен Гурион, още към 6:30, малко след 8 часа беше на входа на Стария град и към 8:30 беше една от първите делегации, първата официална делегация пристигнала към църквата Възкресение Христос. Чувам, че е доста шумно около теб. Отвори наша делегация, първа влезе и митрополит Гавриил веднага влезе в олтара, където очакваше и дочака да патриархът на Иерусалим, за да се подготви за тази молитва, която очакваме всеки момент да започне. Не знам дали ме чуваш, чувам радостните възгласи на хората. От 3 различни български църкви. Разбира се, към нея винаги е и директора на дирекцията по вероизповеданията на Министерския съвет. Благодаря за това включване. Разбираемо е. Иво няма как да ме чуе, тъй като е много шумно около него. Вие сами се убедихте, уважаеми зрители. Надявам се след запалването на благодатния огън да имаме малко по-добра възможност за чуваема връзка, така че да го включим отново. Изпълнена е църквата на Божи гроб, както и пространството около самия храм с много богомолци.
Обикновено това са хора от всички православни страни, от Азия и от Европа. Чуват се възгласи, молитвени, радостни възгласи на всички езици. Може да се чуе и руска, и украинска реч, разбира се българска, гръцка. Има също много православни араби, които на този ден са в Йерусалим, така че ако по някакъв начин искаме да си представим какво е било вавилонското стълпотворение, мисля, че Йерусалим на Велика събота е достатъчно красноречив пример в това отношение. Разбира се, и мерките за сигурност са невероятни. До църквата на Божи гроб се стига през няколко пропускателни пункта. Израелската полиция би особено зорко. На моменти даже така усилията им минават допустимите граници, но в района на Близки изток някакси тези неща са оправдани, имайки предвид, че от 2 години насам света и този район живее под една ужасна заплаха, така наречената ислямска държава. Но, както виждаме, никакви опасности не са в състояние да спрат и вярата на хората, и ентусиазма им на този ден да бъдат в Йерусалим. Понякога камерите са недостатъчни, за да покажат наистина реалната обстановка, която е в Светия град. Наистина улиците му буквално гъмжат от хора, така както и преди близо 2000 години този град е бил изпълнен на празник Песах, стария еврейски празник Песах. Така и сега той се изпълва с много поклонници отблизо и далеч в дните на Възкресение Христово. Още повече, че тази година Великден при източната църква и Великден при западната църква е само с 1 седмица разлика, така че поклонниците от западната църква, една част от тях все още не са напуснали Светия град, към тях се присъединяват и поклонници православни от източната църква. Трикратна е обиколката, която прави Иерусалимския патриарх. Винаги тази обиколка се съпровожда с песнопенията Твоето възкресение, Христе Спасителю, ангелите възпяват на небесата. Удостои нас на земята с чисто сърце да те славим. Молитва, която в нашите църкви ще започне да се отправя от до вечера, когато ще се отслужи и първото пасхално богослужение. Не мога да различа сред духовниците ловчанския митрополит Гаврил, но тези от вас, които внимателно следят, може би да го видят. Всички водачи на официални делегации, духовните водачи, са в тази свита на Иерусалимския патриарх и заедно с него извършват това трикратно обхождане на гроба Господен преди Иерусалимския патриарх. Някъде около 2 часа обикновено става това влизане, да влезе и да измоли благодатния огън. Продължаваме да следим какво се случва в Йерусалим, но преди това, като един поглед към днешния ден, Велика събота, деня, в който Христос все още е в гроба, ще чуем едно песнопение в великолепното изпълнение на българския патриарх Неофит. Снищеле си в преизподняя земли и сокрушиле си вереи вечния, содержащия связания Христе, и тридневен, яко от кита и он, воскресале си от гроба. Отрок и от пещи избави ви, бив человек, страждет яко смертен, и страстию смертное в нетления облачит благолепие. Един благословен Отцев, Бог и препрославлен. Това песнопение напомня за един много важен момент, който се случва
в часовете на Великата събота. Слизането на Христос в гроба. Всъщност, то ни е известно от апокрифните Евангелия. Да. Слизането на Христос в ада. Трябва да си кажем първо, да уточним, че ада това не е някакво място и буквално не е някъде ниско, не се слиза, а че ада е състояние. Смъртта не е само смъртта, като следствие от греха, не е само отделяне на тялото от душата. Смъртта е отделяне на творението от Твореца, прекъсването на връзката между човека и неговия Творец и Бог. Смъртта е входът, през който се минава, за да се влезе в ада, да се влезе в това състояние. И Христос, като истински човек, няма как да не умре. Трябва да умре. Иначе нямаше да има спасение, нямаше да бъде валидна саможертвата. Той минава през смъртта като през ход и влиза в състоянието наречено ад, за да възстанови тази връзка, тази прекъсната, разкъсана връзка между човека и между неговия Творец. А как на съвременния човек да се обясни възкресението? Ние, съвременните хора, вече сме толкова изкушени, имаме невероятен достъп до информация. Как може да обясним на съвременния човек, че това, което църквата възпява, ще възпее от довечера, в което вярва вече близо 2000 години, що наистина се е случило, че не е някаква илюзия? Да. Възкресението в природата Бог явно обича така предзнаменованията и предвестниците. В природата знаем, че, да кажем, има, когато идва пролета, преди да разцъфтят цветята, има едно кокиче, равява се първото цвете. Това го срещаме навсякъде. Христос ни подсказва още при живе с възкресението на Лазаря, че един човек може да бъде върнат от смъртта, да му се възвърне живота. Но възкресението на Христос е коренно различно от възкресението на Лазар. Лазар е възкресен и се връща в състоянието, което е бил преди да умре. Докато Христовото възкресение, това, което очаква всички нас според нашата вяра, е преминаване в коренно различна сфера на битие. Сякаш създава се една нова човешка природа. Едно прославено човешко тяло, което може да минава, така нареченото според апостол Павел, което може да се движи със скоростта на светлината, което може да минава през материални прегради, но може да бъде и пипнато, и усетено. Сякаш Бог иска да пресъздаде цялата природа, да пресъздаде човешкото естество. Има една прекрасна книга на Клайв Стейпълс, Луис «Чудесата». Той там говори много добре за възкресението и казва, че Христос ни обещава: ето, аз отивам да ви приготвя място. Казва така, че Христос отива да приготви място за себе си и да приготви място друга вселена. Изцяло друга вселена за новата форма на живот на човеците и на всичко останало. Както каза, сякаш Бог от това поле, пространство, време, сетива, материя, иска да го прекопае, да го преоре, да почисти бурените, за да насее нова реколта. Както казва апостол Петър в своето послание, че Бог ще свие този свят като свитък и ще има ново небе и нова земя. Това ли е отговора и на този постоянен въпрос? Защо след като Христос е победил смъртта, потъпкал е злото и дявола, хората продължаваме да умираме? Не е това отговорът, но отговорът е следният. Няма как да не умираме, защото ние сме материални същества. Не сме като ангелите, само дух. А всичко материално в цялата Вселена е преходно. Ние сме човеци и сме смъртни. За нас обаче, вярващите, смъртта е само един вход, един преход, едно преминаване, една врата, чрез която влизаме в възможността да живеем вечно с възкръсналия Христос. За безбожниците, за невярващите, това е абсолютен край на всичко. Човешката личност е изцяло погубена. Отговора на това, защо смъртта съществува, е следният. Смъртта съществува, защото ние сме материални и сме смъртни. За това съществува. И Христос, за да победи смъртта, казваме, Той победи смъртта чрез смъртта. Това е, както да кажем,
еди кой си победи болестта. За да победи болестта, той трябва да се разболее от тази болест и да я преодолее. Христос, за да победи смъртта, трябва да умре и след това да възкръсне. Ако той не почине, ако той не умре, няма как да я победи. А в какво се състои тогава тази победа на смъртта от страна на Христос прямо човешкия род? Тази победа се състои в това, че няма да има така наречената втора смърт. Свети Йоан Богослов пише в своята книга Апокалипсис, значи първата смърт е, когато ние умрем по-човешки с телата си и душата се отдели от тялото. При страшният съд пред Христос ще се изправят всички живяли някога хора, всички народи и живи християни пред Него, знаем от Евангелието от Матея, така и тогава ще бъде въздадено всеки му според това как е живял и така. И тогава ще настъпи или не втората смърт. Тези, които ще бъдат осъдени на, да го кажем условно, на вечни мъки, на отдалеченост, на отделеност от Бога и от Неговата светлина и доброта, все едно умират втори път. А пък тези, които са живяли според, които са получили прошка, да кажем, ще живеят вечно в общение с Бога. Ето тази възможност получават вярващите. В този смисъл е победена смъртта. Дава ни се възможност, чрез спазването на повелите и стремеж към доброто и към светлината, да живеем вечно в общение с Бога. В този смисъл смъртта е победена. Казахте светлината, няма как да не говорим за светлината точно днес и то на фона на тази невероятна гледка от църквата на Божи гроб в Йерусалим, където стотици вярващи очакват светлината. Защо е толкова важен образ на Възкресението светлината? Тя е важен образ, да, не само на Възкресението, но въобще на Бога. Сам Христос казва, аз дойдох светлина в света, аз съм светлината на света. Така, интересен момент, ако има време да го кажа, на всички почти езици, познати на човечеството, думата за божество има един общ корен. Тук съм си записал, че на индийския дева, Диос на гръцки родителен падеж от Зев, Деос е на римски, Дева на персийски, Теос Сиф на старонемски, Дия на келтски и така. Основният корен е див, което значи блестя, светя. Значи, думата оттам е дивен. Моля? Оттам е дивен, да. Значи, общо Бог е значи този, който е светлина, който е блести, който е абсолютна чистота и светлина. И Христос сам казва за себе си, както казах. А защо е символ на Възкресението? Защото според свидетелството на свети Григорий Нисийски, а по-късно от 7-8 век на Свян Богослов, Петър и Йоан, когато тичат към гроба да видят, че Христос тялото му го няма така, стига до гроба, Йоан се спира като по-плах, може би, и Петър влиза вътре. Влиза вътре, вижда, че стоят повивките. Ама как вижда? То е още тъмно. А в тази пещера с малък отвор е абсолютна тъмнина. Смята се и по предаване се предава, че гробът е бил изпълнен със светлина. Нетварна, нетленна, божествена светлина. И оттам светлината е символи на Възкресението. Освен това, по предаване се знае, че когато Христос възкръсва, лумва пламък не, а лумва неземна светлина. Такава, каквато е имал Христос при преображението. Не тварна, не сътворена. Един от така известните съвременни богослови, митрополита на Навпакт, Яротей Влахос, много интересно казва, че всъщност хората смятат, че тази светлина, която снизхожда на Велика събота, е таворската светлина, божествената светлина. Всъщност тя е образ на тази светлина, но не е самата светлина. Кое е образ на тази светлина? Благодатния огън. Благодатния огън. Да, някои смятат, че благодатния огън в началото, защото благодатния огън не се явява само в Параклиса, в Ковоклията, а някои има и заснето и с камери, че едни проблясъци, едни светкавици, които от различни места, от икони, от кандила, така се мяркат и така едни синкави светлини. Че... Те и сега, доколкото успях да видя, имаше камерите дадаха хора, които отправят взор точно нагоре. Явно следят тези светкавички.
И оттам се създава всъщност пък погрешната представа, че огън някакси буквално слиза. Буквално слиза. От небето. Но и сега нещата са много, така, как да кажа, замрачени и така, защото има безброй светкавици, фотоапарати и така. И вече това е изгубено, това усещане в тъмнината да видим тези проблясващи небесни светлини. Но те са само в началото. Когато се запалват светлини, това вече си е такава пламък и светлина материални. Ще си позволя да го цитирам митрополит Еротей, който казва: има някои, които сравняват нетварната светлина, която учениците са видели на Тавор при преображението на Христос, с благодатния огън, който поклонниците виждат на Велика събота в храма на Възкресение. Аз вярвам, че свети огън, който слиза в Йерусалим на Велика събота, е свръхестествено събитие и това става видно от начина на появяването му, но това, че пламъкът в началото не изгаря, от това, че въпреки изпълването на храма с огън, никога не са ставали пожари, както разбира се и от факта на душевната промяна, която той предизвиква у вярващите. Този огън обаче, казва митрополита на Нав Пактия Еротей, има начало, развитие и край. Него го виждат всички, независимо от духовното им състояние. Всеки може да го докосне и накрая да го угаси. Благодатният огън е без съмнение дело на нетварната Божия благодат, но не е самата нетварна светлина от Тавор и светлината на Христовото възкресение. Да. Какво обаче означава благодатен? Да. Благодатен огън. Да. Благодат, под благодат ние разбираме и според тълкованието на отците, благодат това е Божията енергия. Благодат това е Божието присъствие. Благодат това е Божията проява, определена в света. Когато казваме, че този огън е благодатен, значи той има свръхестествен произход. Това е проява, някаква изява, достъпна нам на Божията енергия, на Божията сила. Това значи благодатен. Благодат е Божията енергия. Божията сила. Божията енергия се предава и чрез света. Този огън, така ли? Да, да. Чухме възгласите на гръцките поклонници Христос воскресе. Съвсем нормално е вече по това време в Йерусалим да се поздравяват с Христовото възкресение. И доколкото мога да видя, би трябвало да тече последната обиколка на църквата на Божий гроб, така че след броени минути наистина Йерусалимския патриарх да влезе вътре и да измоли благодатния огън. Обикновено това става около 2 часа, но виждам, поне нашия часовник в студиото показва, че сме 9-10 минути след 2. Вероятно върви в закъснение цялата церемония, но така или иначе ние сме в готовност да я проследим до самия край, до запалването на огъня, така че бъдете с нас, за да проследите как това ще се случи и тази година. След мъничко към нас ще се присъединят и двама души, които са отдадени на вярата и на перото. Двама писатели, Теодора Димова и Александър Урумов. В очакване и на благодатния огън продължаваме с отец Александър. Искам да ви попитам и това през последните години, ако не ме лъжа паметта, от 2006 насам благодатния огън вече се пренаси в нашата страна с официална делегация. Не се ли получава обаче на моменти едно фетишизиране на този огън? Хората отиват на църква и търсят огънчето. Има ли от огънчето от Йерусалим? И ако няма случайно от огънчето от Йерусалим, са разочаровани. И на всяка цена ходенето ни на църква се превръща в такава една самоцел. Да получим огънчето от Йерусалим. Точно това се получава. Фетишизиране. Никога не сме застраховани от това. Това го имаме и при иконопочитанието. Там сме на ръба, нали, на истинското иконопочитание и на ръба да се отнасяме към иконата като към едва ли не като към идол. Казва се, тази икона лекува от това, тази икона дава това. Не иконата. Бог ликува. Ние се молим само пред нея. Да, има едно такова фетишизиране. Има едно такова фетишизиране чисто в паленето на свещите. Ама колко са на брой? Ама тук ли трябва да запаля? Ама защо така? Защо там? Да, това го има. Винаги, когато се отнася
нещата на нас, на човеците. Ние сме психофизични същества и винаги смесваме духовното с вещественото, с материалното. Винаги чисто духовното и мистичното с профанираното и с неподходящото за случая. Как да отговорим на тези, които профанират вярата, може би без да осъзнават? Опираме пак до това. Да имаме религиозна грамотност, да имаме религиозна просвета, да знаем точно в какво вярваме, да имаме познание и да не вярваме само вярата ни да не остане само на едно битово равнище, само в границите на традицията, на козунаците, яйцата, бърбавите, клонки и така, а да се издигнем с вярата си в едно духовно мистично ниво и да влезем в истинската същност на празника. Как да отговорим наистина на хората, които профанизират вярата? Казвам здравейте на Теодора Димова и Александър Румов. Благодаря ви, че вие сте с нас днес. Благодаря ви и аз. Благодаря за поканата. Как да кажем на всички, които отиват до вечера на църква, обаче май не знаят за какво отиват? Как да им кажем за какво да отидат и как да се държат адекватно? Без да нравоучителстваме. Това е голям проблем. Всъщност не може да се говори на хората директно. Да, ние бихме искали да кажем, ти трябва да отидеш, защото трябва да вярваш, но на никой човек не можем да кажем, ти трябва да вярваш. Защото всеки има свободна воля и той се присъединява към вярата през свободната си воля. Само за секунда ще ви прекъсна, извинявайте, но няма как днес динамиката е такава. Иерусалимският патриарх току-що влезе в гробницата на Христовото възкресение в Божи гроб, параклиса на Божи гроб, за да може да измоли огъня. Видяхме и как се загасват абсолютно всички светлини, така че цялото пространство най-напред да бъде озарено именно от тази благодатна светлина, която ще бъде изнесена от гроба Господен. Това изгасване на светлината, отец Александър, всъщност не напомня ли по някакъв начин и за тъмнината, която изпълвала самата гробница след полагането на Христос в гроба до мига на Възкресението? Да, безспорно. Това е една пещера, изсечена изкуствено ли в скалата и вътре е било тъмно, когато пък се положи вече и камъкът, в гроба е имало пълен мрак. Но тук, ето вижте, има светлинки, ето проблясват и много светкавици. Така, това, което пречи, това, което ето сега виждаме, което пречи да се видят тези светкавици, тези проблясвани, тези синкави огънчета, за което свидетелстват много очевидци през вековете, че предшестват самото слизане на огъня. Така това не е възможно. Освен това, както виждаме, не е напълно Тъмнината, тъмно. в крайна сметка, обаче е също много голям образ в християнството, духовния мрак. Господин Румов. Това, което мен лично винаги ме е впечатлявало, е, че светлината и тъмнината нямат нищо общо. Светлината свети в тъмнината и тъмнината я не схвана. Съвършенно разделени са, особено в духовния свят, светлината и тъмнината. И това, което преди малко говорихте в студиото, е нещо изключително завладяващо, изключително мен лично дълбоко ме впечатляло. Светлината като символ и образ на Исус Христос, като един от синонимите на Исус Христос. А това, което вие преди малко казахте за какво да кажем на хората, които ще отидат тая вечер, всеки човек има нужда от вяра в Исус Христос. Христос е един изключителен лидер на своето време. Той е завладяващ. Не случайно, между другото, когато говорим дали вярваме или не вярваме, ние живеем във време определено с Неговото рождение. Вярващи и невярващи живеем в днешния априлски ден, 2015 години по-късно. Възкресението на Исус Христос превръща първия ден от седмицата в последен ден от седмицата. До тогава знаем, че събота е последния празничен ден в старозаветен план, според евреите, някои го спазват и сега като последен ден на седмицата. Така че той е личност, която е оставила своето отпечатъка от своето присъствие не само в исторически план,
но и до ден днешен, защото в Библията се казва, че Исус Христос същия вчера, днес и завинаги. И това е, което трябва да знаем, понякога го забравяме. Изключително дълбок отпечатък в цялата съвременна цивилизация. Дори тази, която не е християнска, и тя се влияе от Исус Христос много дълбоко. Включително има свидетелства как през Средновековието, когато Йерусалим, разбира се, това е на много битово ниво, когато Йерусалим вече е под османска власт, мюсюлманите също на Велика събота са отивали да получат от благодатния огън, както те са го наричали. И през Възраждането го има този термин, нашите хаджии са го употребявали, светия Нур. Нур също е от арабска дума, която е свързана с божествената светлина, тъй като исляма също почита божествената светлина като символ на богопознанието. И мисля, че това е също много показателно за това как наистина Христос е невероятната личност, която може да обединява. Бога невероятно е слязъл, по традиция винаги се изнася най-напред от един от двата отвора и от двата отвора, които са страни на параклиса на Божий гроб, преди Иерусалимския патриарх да излезе и да го предаде тържествено на всички богомолци в храма. Мисля, че патриарха вече е на входа на параклиса, и благославяйки с запалените свещи, предава огъня. След малко ще видим как целият храм буквално ще лумне с тези свещи. Предполагам, уважаеми зрители, тези от вас, които редовно следите този директен ефир през годините, знаете, но ще кажа за тези, които може би не са обърнали внимание. Прави ви впечатление колко дебел е снопа с свещи, който се използва на Божи гроб. Това всъщност са снопчета от по 33 свещи, по една за всяка година от земния живот на Исус Христос. Виждаме представител на едно от другите изповедания на Арменската църква, който също го отнасят на ръце до храма, който е също при Божи гроб, който се държи от Арменската църква. Става едно състезание, започнах и това да говоря, че става едва ли на едно състезание, коя църква първа ще получи от благодатния огън. Виждаме хора, които тичат, за да разнесат огъня по всички храмове християнски, които са в Йерусалим. Благодарение на тези бързи младежи, в повечето случаи това са араби християни, огъня достига и до всички богомолци, които са на улиците в Йерусалим и не са могли по една или друга причина да стигнат до църквата на Божи гроб. И буквално за броени минути не само храма на Възкресението Христово, но и всички околни улици около църквата запламтяват от тези свещи. Виждаме тази наистина невероятна картина, която, слава Богу, за 10-ти пореден път и Българската национална телевизия има шанса да транслира директно от Йерусалим. Виждаме и кандилото, което се поставя предварително и в което най-напред се е запалял огъня след коленопреклонната молитва на Иерусалимския патриарх, който измолва огъня с думите: Бог да обнови света с неизказаната своя благодат и със светлината на своето познание, с което е просветил езичниците, изпълнил небето, земята и преизподнята при своето възкресение. Иерусалимския патриарх се моли също светлината, която ще слезе при неговия гроб, да послужи на вярващите като дар за освещаване и изцеляване от болестите, а злите сили и демоните да изпълни с ужас. Спасителя да благослови, освети всеки, който с благочестие се докосва до този огън и да му дари вяра, да може да живее според неговите заповеди като син на светлината. Това са думи, които преди броени минути Иерусалимският патриарх Теофил III по традиция отправил в параклиса на Божи гроб, измолвайки запалването на благодатния огън. Няма как обаче на фона на тази невероятна, пищна и празнична картина да не се замислим за началото, за онова време преди близо 2000 години, когато апостолите са били свидетели на разпятието. В тези часове на Велика събота обаче отец Александър каза в началото на нашия разговор:
те са били страшно объркани. Може би са имали предчувствието, но по-скоро са имали страха от това, което се е случило. Не е ли някакси в абсолютен контраст това, което сега се случва и състоянието на апостолите, на първите Христови следовници тогава? Отец Александър. Разбира се, абсолютен контраст. Аз споменах. Като ако си спомним двамата ученици, вървейки към Емаус, казват, ние разказват за... Малко ме развълнува картината. Ние го мислехме, че той е пророкът, който така велик пророк, а пък ето, нали, те го разпънаха, той беше убит, положен в гроба. Едно страхотно разочарование, една огромна трагедия за тях. Изпълнени те със сърцата си пълни с страх, с дълбоко смущение и с много голямо разочарование. Те въобще не очакват това, макар че Христос ги е предупредил и там на планината се е преобразил за момент пред тях, за да им подскаже по някакъв начин какво ще бъде след възкресението и така. И те за това, те са толкова оплашени и смутени, че когато им съобщават жените, че Христос го няма, така те не вярват. Те не вярват. Това също, тази неверие, това неверие тяхно, не вярват, че това се е случило. Така че те не очакват никакъв празник. Това свидетелстват новозаветните писания. Това са дни, това е ден, съботата, на дълбок страх и на дълбоко разочарование и на дълбок душевен смут и объркване, както казвате вие. Александър Орумов в неговата книга Исус Христос, власт и политика също много хубави страници отделя на това състояние на апостолите, на този страх. Само си представете, това са 12 души, които са минали един доста сериозен кастинг, между другото. Те са избрани първо от стотици, хиляди се казва, че следват Исус. След това остават 70 и накрая остават 12. Само един от 12-те е юдеин, 11-те са галилеяни. Те са малко по-втора ръка хора. Това е един от сериозните упреци от тогавашния елит към Исус Христос, че се обгражда с втора ръка хора. Той общува дори с самаряни, което е все едно, как да ви кажа, съжалявам, че дали роми или цигани, да не объркам, с най-изпадналите от това съсловие. Той общува с тях. И това е с най-презрените. С най-презрените. Той докоса прокажени в разрез с закона. Но това, което се случва тогава е, че всъщност тези 12 души, които очакват, че ще заемат позиции, защото едно от очакванията е, че Месия в лицето на Исус Христос ще заеме Йешуа Хамашиях, той ще заеме трона в Иерусалим. Защото това е едно от очакванията. Той е потомък на Давид, който обединява 12-те племена. Всъщност, това, което не се случва със смъртта на Исус Христос, превръща до вчерашните аутсайдери, за малко повярвали се, че те са вече новия елит земен на Иерусалим, ги превръща отново в още по-окаяно състояние. Имайте предвид, че Петър казва на Исус Христос при едно от подсказванията, както отец Александър каза, при едно от подсказванията на Исус, той му каза: няма да умреш, Господи, в никакъв случай. Бог няма да допусне това да се случва с теб. И тогава Исус му казва: махни се зад мен, Сатана, защото това ми е съблазън на мене. Така че Исус неотклонно върви към разпятието, но никой от неговите ученици, 12-те последно апостоли, които остават от предишните, които са отклонили и са оставили Исус Христос, последните, тези 12, които остават, те са в пълен шок. Да. И те са потресени, те са объркани, обезверени. Въпрос има още един, който е много интересен. Какво се случва с тези 11 вече, след отклоняването на Юда, предателството и смъртта му? Какво се случва с тези 11 души, че да преобразят целият тогавашен свят, тази вяра, този огън, който излиза от тях и чрез тях да преобрази цялата тогавашна империя и в крайна сметка, вследствие на дълги процеси, във времето, 3 столетия по-късно, Римската империя да признае, че това е идеала и че това е религията, която всъщност трябва да бъде следвана и че Христос е Бог. Какво се случва с тях? Случва? Възкресението. Без съмнение. Може ли 11 души да отдадат живота си за човек, когато са видели да разпъват на кръста, най-възможно презряната, освен че и най-мъчителната,
най-презрената смърт на онова време, да го видят как е прободен от римското копие, как от него тече секрет, вода и кръв, как го свалят, как го полагат мъртъв, как го балсамират, защото тогава, според тогавашните, не случайно се казва, че той вижда развързания плат, който е увито тялото му, защото той е положен с запечатано буквално, според тогавашните традиции, с благовонни масла, с много платно върху него и благовонни масла, което се превръща като лепило. И да го видят. И тези хора след това, много от тях, всъщност всички, това, което не се посочва в Библията, се разказва от преданията, те отдават живота си за Исус Христос. Тези хора не са били луди. Те са видели нещо, което ги е преобразило. Странна лудост за 11 души, че изобщо след това. Да, колективна халюцинация, казват някои. Ама те много индивидуално са умрели. Да. За Исус. Те не са умрели колективно. Не е халюцинация, само да допълня. Възможно ли? Халюцинация, ако говорим за халюцинация, тогава би трябвало тялото да бъде в гроба. Гробът е празен. Освен това за преобразяването, така е. Възкресението те не вярват, но полека-лека го приемат. Христос им се явява. Веднъж, дваш, на 500, на 11, на 12, така, и укрепва им, разяснява писанията и така. Но също много важен момент е Петдесетница. Слизането на Светия Дух. То превръжда повече или по-малко отплашените, шокирани Христови ученици в смели, в вдъхновени проповедници, които нищо не може да спре. Никакви човешки пречки и препятствия не могат да ги спрат, да не проповядват разпнатия Исус и да разнесат благата вест по всички краища на Вселената, както тогава се е казало на света. Много интересен момент, на много интересен момент обръща внимание Теодора в едно свое прекрасно есе "Заспали от тъга". За апостолите, които сякаш още преди разпятието не са усещали какво ще се случи. Ние в четвърта... Типично човешко състояние ли е това да е Господ пред теб и ти самият така да се съмняваш, да не си сигурен? Само да поясня на зрителите, че така отново на запис този път вече излъчваме специално за вас, уважаеми зрители, отново спускането на запалването на благодатния огън, тъй като от Йерусалим вече се излъчва само еднообразни кадри с хора, които излизат от църквата на Божи гроб и вероятно всеки момент сигнала ще бъде изключен, но пък още веднъж на запис имате възможност да се насладите на тази невероятна гледка. Прощавайте, Теодора, за прекъсването. Ние в четвъртък вечерта на последованието на 12-те Евангелия слушахме първия отказ. Той е съставен от части на Евангелието по Йоан и той е най-дългия, чете се 20-30 минути. Това е един своеобразен монолог на Христос пред неговите ученици и накрая завършва с първосвещеническата молитва и монолог на Христос пред Бог. Той като че ли е сред нас, като че ли ни говори, като че ли е в църквата. И ние, които от 2000 години знаем час по час какво се случва в следващите 3 дни, сме абсолютно шокирани и потресени от тези думи и от тези предсказания. Той казва едно и също това, което ще се случи, само че за всяко следващо повторение той задълбочава смисъла, прави го още по-дълбок, още по-тежък, още по-наситен с неща, които дори днес ни е трудно да възприемем изведнъж. А представете си какво е било на апостолите, които не са знаели за Възкресението, не са могли да допуснат, че той ще се остави, Сина Божий ще се остави да бъде заловен, не са могли да допуснат, че той ще се остави да бъде прикован на кръста. Какво объркване е било. Затова те задават имат така почти неадекватни реакции на моменти. Примерно Филип каза: Господи, покажи ни Отца. След това следва тази спонтанна реакция на винаги много буйния и спонтанен Петър. Не, аз никога няма да те предам. Аз, който съм ти най-верен. След това Йоан и Яков дали не могат да седнат, когато той дойде в славата си, не могат ли да седнат отляво, отдясно. Това показва едно всъщност пълно объркване и пълно неразбиране на апостолите за това, което предстои.
В същото време те имат предчувствие, имат знание. Така както въздуха е изпълнен с озон и натежава пред буря, така с такава тежест е била изпълнена онази нощ на предателството, на залавянето му. Те са усещали, имали са интуиция, но не са можели да я разкажат. И това, което вие казахте за спали от тъга, в най-тежкото време, в най-тежкия час и минута на неговия живот, когато той ги моли: моля ви, само бъдете будни и се молете с мене. Само това ви моля. И отива на един хвърли разстояние, за да се моли. Връща се и ги намира на два пъти се случва това и ги намира. Апостол Лука каза: намери ги заспали от тъга, което е така парадоксално. Как може човек да заспи от тъга? Но всъщност тези парадоксални места в Евангелието най-много говорят за неговата истинност, защото това не може да бъде измислено от който и да е писател. Това само живота може да го предложи. Да заспиш от тъга, да, в най-тежките си моменти, в най-голямото си объркване, понякога някой от нас заспиваме. Не сме ли заспали от тъга? Говоря и за хората, които са вярващи. На Разпети петък и на Велика събота някакси имам чувството, че много малко се замисляме за един такъв момент, за самотата на Бога. Бог, който е на небето и вижда как Неговия син е разпънат и е в гроба. Някакси това, самото състояние на Бог Отец, тази безкрайност, как е могла и как понася тази мъка и това страдание, което вижда, че Неговия син е разпънат, че творението разпъва Твореца си. Не можем да говорим от името на Бог Отец. Така, сега знаем, че Бог е непроменим. Знаем, че Бог е всезнаещ и за Него няма време и пространство. За Него няма време. Да, всичко се става в един миг и Той, да кажем, ако може да се изразим по-човешки, милиарди, трилиони години или то тогава няма време преди да сътвори Вселената и света, за Него е ясно, че ще има такива страдания, че второто лице ще претърпи това. Всичко е ясно. Но сега самотата на Бога, за мен лично е трудно да говоря от Божие име. Всъщност, откъде тръгва? Кое налага да се стигне до там? Тази самота, отделеността на човека от Бог, се случва в Едем. И Исус Христос не идва самоцелно. Ние забравяме защо идва Исус Христос. Исус Христос не идва самоцелно. Исус Христос идва да изкупи първия Адам, който беше в Едем. Идва да изкупи това отделяне на Ева и на Адам от Божието присъствие. След грехопадението, Бог, влизайки в Едем, казва: Адаме, къде си? Адам го няма, защото той много добре осъзнава вече какво се е случило и не смее да излезе пред Бог, както много пъти ние самите ни е трудно да се помолим и да застанем в съзнанието си пред Бог, защото знаем, че нещо сме сбъркали. Това, което... Но едно е да сбъркаш нещо, друго е греха, който се случи там. И това, което всъщност Исус Христос прави, е да дойде и да изкупи по начина, по който Адам пропадна, той, минавайки през това, да го изкупи и да изтегли човешката раса от грехопадението, от състоянието на грях. И това е всъщност, което Исус Христос прави. И затова, когато казва или лама сабахтани на Боже, защо ме изоставя на кръста, той всъщност, това е човешкото, което говори, това е Адам, който говори. А животворящия Божи дух, който не може да бъде задържан в ада, всъщност минава оттам, побеждавайки дявола, за да изтегли човечеството в ново, съвършено ново ниво на развитие, както Отец Александър. Точно това изобразяват и пасхалните икони и искам да ви предложа заедно с нашите зрители да видите материала, който специално сме подготвили за днешното ни издание. Трите типа възкресна иконография, така както ни обясняват специалистите от Музея за християнско изкуство в криптата. Християнството дълго време изобразявало Възкресение Христово само по един начин. И то без възкръсналия Спасител. Най-ранните икони на празника показват само онова, което е било видяно от първите Христови ученици.
Гробът Господен, който е останал празен след Възкресението, погребалните повивки запазили формата на Христовото тяло, смаяните жени дошли да помажат с благовония мъртви Исус. Ангелът слязал от небето, за да отмести огромния камък, затулващ гробницата, който им възвестява вест, нечувана до тогава от нито едно човешко същество. Христос възкръсна. Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тука. На този мраморен релеф от 5 век жените мироносици са изобразени пред малък храм Ротонда. Това вероятно е автентично изображение на първата църква, издигната в Йерусалим точно на мястото, където е гробът Господен – Божи гроб. Мироносиците на гроба отиват на гроба Господен, намират го празен и според съответното Евангелие върху него стои 1 или 2 ангела. Тоест това е една директна илюстрация на историческото повествование в Евангелието. В зависимост от това какви литературни източници ползва зоографа, броя на жените мироносици може да бъде 1 или 2, а може да надвишава и тази бройка. Обикновено това е Мария Магдалена, основната фигура, която е от жените мироносици. Когато отиват след 3-я ден, виждат, че гроба е празен и на него стои ангел, който им казва за чудото на Възкресението. Изобразяването на жените мироносици възниква най-рано като иконографски тип на Възкресението Христово, защото столетия наред църквата избягвала да изобразява нещо, което не е описано в Новия Завет. Евангелистите не споменават нищо конкретно за самото чудо на Възкресението. Как точно Спасителят възкръсва, как излиза от погребалните повивки и гроба, какво точно се е случило в запечатаната гробница. Всичко това е непостижима за човешкия ум Божия тайна и тя няма как да бъде изобразена. Чрез тази илюстрация на Христовото възкресение се избягва символичния проблем в една епоха, когато още не е била установена иконографията. И това е една директна, буквална илюстрация на повествованието. Изобразяването на Възкресението без самия възкръснал обаче било твърде спорно. Затова в църквата продължавали да търсят сюжет, който най-пълно да представя великото таинство. Съществено влияние върху оформянето на новата иконография оказва идеята за единството между кръста, т.е. смъртта на Спасителя, и неговото възкресение. Един от важните моменти от божествения план за спасението на човечеството е слизането на възкръсналия Син Божий в ада. Защото, щом Бог умира на кръста и го погребват, значи Бог отива при мъртвите. А щом Бог, т.е. самия безсмъртен живот, отива при мъртвите, то властта на ада губи своята сила. Това изображение представя момента, в който възкръсналия Христос слиза в ада за своята възкресна проповед. Това събитие не присъства в евангелските текстове и едно от първите писмени свидетелства е Евангелието на Никодим, в което се споменава за Христовото възкресение. Преди да се яви възкръснал сред живите, Христос възвестява на мъртвите победата над смъртта и тлението. Такава е богословската основа на иконата Слизане в ада, която от 8 век насам се явява зрим образ не само на Възкресението Христово, но и на спасението на цялото човечество. Тази иконография е вдъхновена от така нареченото Евангелие на Никодим, което обаче не е сред каноничните текстове на Новия Завет. Самия факт, че това неканонично Евангелие на Никодим служи като първооснова за канонична иконография в целия православен свят, показва, че то не е било до толкова забранено или в противоречие с канона. Просто там е предоставена доста повече информация, разработен е подробно един сюжет, който не е включен в Светото Писание. Оковаването на дявола е много подробно описано в Евангелие на Никодим. Христос оковава дявола с железни вериги, където той ще стои до второто пришествие. Първото, което се случва като събитие с Възкресението, е оковаването на дявола и спасяването на праведните праотци. След което Христос отвежда Адам и Ева, които винаги са изобразени на първи план,
и старозаветните праотци, пророк Даниил, пророк Соломон и свети Йоан Кръстител директно в рая. Чрез възкресението на Адам ние достигаме до идеята, която е залегнала в основата на цялото християнство, а именно освобождаването на душата и възможността й за възкресение след страшния съд. Адам е фигура, която е свързана с началото на човешкия род. Той е олицетворение и на първородния грях. По този начин, възкресявайки Адам, ние изкупваме и първородния си грях и имаме възможност да се докоснем до вечния живот. Христовото възкресение дарява спасение на човешкия род. Това е акта на възкресението. Чрез спасяването на Адам и Ева се изобразява символично спасението на целия човешки род и възможността да бъде спасен при страшния съд. Заради грехопадението на първите хора, всички техни потомци били лишени от райската светлина и блаженство, от общението с Бога. Душите на всички починали, и грешни, и праведни, отивали в преизподнята, защото раят бил заключен за човешкия род. Затова до слизането на Спасителя в ада, заедно с всички останали, тук били душите и на праведните люде. Сред тях на библейските царе Давид и Соломон, на старозаветните пророци и на самия Йоан Кръстител, съвременник на Христос, който възвестил Неговото идване на земята. Иконографията на Възкресение Христово с сцената слизане в ада се разпространява из целия православен свят. От Близкия изток през Константинопол до Русия, Балканите, България, Сърбия. Това е каноничната иконография на Възкресение Христово. Т.е. сцената с спасяването на праотците и на Адам и Ева, оковаването на дявола и разбиването на ада е каноничната иконография в православния свят. През вековете църквата постепенно изоставя раннохристиянските схващания да не бъдат изобразявани сцени, които не са описани в Евангелията. Така се появява и трети вариант на великденските икони. Възкръсналият Христос излиза тържествуващ от гробницата, където е било положено мъртвото му тяло, пред очите на смаяните римски войници, които я пазят. Никъде в Новия Завет обаче не се споменава за подобно буквално излизане от гроба на победилия смъртта Син Божий. Още по-малко, че най-напред той се явил възкръснал пред римската стража. Иконографията на Христос със знаме над празния гроб се появява в поствизантийския период. Това е иконография, която се формира в западноевропейското изкуство и навлиза в православния свят в един по-късен етап. Започват да функционират паралелно и двете иконографии на Възкресение Христово и Христос, който слиза в ада, и Христос с знаме, което символизира победата на Христос над смъртта. С знаме Христос може да бъде изобразен не само в сцените, които са повлияни от католическата традиция, срещаме го и в композициите Слизане в ада, където той държи знаме като развята хоруква. Тук в криптата, върху иконостаса от Параклиса от Рилски манастир, има една икона на Възкресение Христово, която съчетава, освен слизане в ада с триумфалното възнесение с знаме, един много подробен пейзаж на Иерусалим и ангелското воинство, което придружава Христос при неговото слизане в ада. Тоест, през вековете иконографията се разгръща все повече, става все по-подробна и съчетава различни типове изображения в една и съща икона. В колекцията на криптата се съхранява един кръст, който е от втората половина на 19 век.
Това е един много интересен и рядко срещан пример, тъй като от едната страна на кръста е изписан, както обикновено по традиция се изписва, сцената Разпятие Христово, а от другата страна е изобразено Възкресение Христово, и то в западната иконография с препаска и с развято знаме в едната ръка. Под влияние на западната традиция, балканската иконография от османския период започва да рисува възкръсналият Исус Христос без дрехи, само с препаска около кръста, за разлика от старата православна традиция, която изобразява възкръсналия Спасител в одежди при спускането му в ада. Одеждата на Христос дава възможност той да се изобрази и в светлина, така както се говори в писанията за Неговото възкресение, че Той е възсиял, дава повече свобода на източно-православните зоографи да изобразят именно тази божествена светлина, която строи от Него. Докато в западната иконография по-скоро се набляга на емоцията, на разказа, и поради тази причина вероятно и Христос се изобразява гол, така както човешката душа често пък се изобразява в други сцени, отивайки гола към небесния рай. Тази стара руска икона показва как избавените от ада Адам и Ева и старозаветните праведници, окъпани в божествена светлина, били възкачени в рая, където вече ги очаквал разбойникът, разпънат на кръст, редом до Спасителя. Заради своето искрено покаяние преди да издъхне, той е първият човек, удостоен да влезе в рая след грехопадението на първите хора. Столетия след сътворението, райските селения отново отворили вратите си за човешкия род. На пряката ни линия отново е нашия специален пратеник в Йерусалим, Иво Никодимов. Здравей, Иво! Здравейте! Тук от Йерусалим можем да ви кажем вече Христос воскресе. Българската делегация буквално преди минути напусна храма Възкресение Христово. Искам да ви кажа, че малко преди да падне благодатния огън, да бъде измолен от Йерусалимския патриарх, за нашата делегация се случи наистина едно малко чудо, защото в блъсканицата, в търпаната, едно момче по невнимание ритна фенер на българската делегация, с който благодатният огън може да бъде пренесен в самолета. Този фенер се счупи, той е изключително скъп. Делегацията така, разбира се, уни, така да се каже, изпадна в едно унение, защото, разбира се, това подлагаше на риск пренасенето на огъня до България. Но тогава се случи малкото чудо, когато едно друго момче от полската делегация видя всичко, което се случи, извади веднага един от техните фенери и ни го подари, за да можем със сигурност да донесем благодатния огън в България. Малко след това благодатния огън, както всички видяхте от излъчването на Българската национална телевизия, слезе и всъщност ние има с какво да го донесем в България. В момента се придвижваме към един от най-близките изходи на Стария град, за да може по най-бързия начин да стигнем до международното летище Бен Гурион в Тел Авив, откъдето при първа възможност самолета да излети за България, правителствения самолет на авиоотряд 28. Очаква се след 19:30 да кацнем, разбира се. Така, желанието и на екипажа на авиоотряд 28 и на цялата делегация да кацнем към 19:30, най-късно към 20, но сетне вече сме зависими от въздушни трафики, от времето, което ще може летище Бен Гурион да ни даде за излитане. Благодаря ти много, Иво, за това включване. Наистина чудесата на Божи гроб постоянно се случват. Важното е човек да може да ги види. Благодаря и за тази информация. Лек път и на теб и на нашата делегация. Ще ви очакваме с радост тази вечер. Както разбира се, с радост ще очакват благодатния огън и много православни вярващи. На аерогара София по традиция огъня ще дойдат да получат духовници от различни български епархии, така че към полунощ, най-вероятно, поне в близките около столицата епархии, благодатния огън ще достигне, ще бъде доставен. Завършвайки днешната ни среща с моите
така обични гости. Искам да потърсим отговори на този въпрос. Много често, особено в нашето съвремие, се казва: да, християнския култ едва ли не по нищо не се различава от езическите култове, които също познават вярванията за възкръсващите, за умиращите и за възкръсващите божества. Така ли е в действителност? Христос и Озирис едно и също ли си, или Адонис? Ами, можем да говорим и за Орфей от древногръцката митология, който влиза в царство на Хадес, за да изведе Евридика. Така че има, разбира се, такива легенди. Разликата между вярата в живия Бог Исус Христос и суеверието на тези мъртви култове можем да я видим днес в Сирия, в Ирак. Да сте чули някой там да умира в името на Озирис? Няма такъв случай. Всичките, които християни, които са подложени на изключителни гонения, както бяха подложени християните в ранната църква, те умират, устоят на вярата си и живеят и умират в името на Исус Христос. И това, което благодаря, че споменахте за тези християни, защото в радостта на нашия празник ние не си даваме сметка, че съвсем недалеч от нас, само на някакви 1000 километра, точно в тези свети земи, християни продължават да страдат. Имам предвид християните в Сирия. Пред безучастния поглед на цялата западна цивилизация. Точно така, и че тази нощ за тях светлото Христово възкресение ще е в много от тях ще бъдат тъжно по пустини и по безлюдни места, но само с едно изречение: живеем ли или умираме, Господни сме, казва апостол Павел. Това е, в което и те вярват. В Исус Христос, не в някой друг. Исус Христос и възкръсващи Озирис. Теодора. Целият Стар Завет е пронизан от пророчествата за Исус Христос. И ако свържем тези думи на апостол Павел: ако не вярваме във възкресението, празна е нашата вяра. И ако любов нямаме, нищо не сме. Тоест възкресението е заради любовта на Бог в Неговия Божий замисъл да ни изкупи. Исус е първороден от мъртвите, начатък на умрелите. Неговото възкресение не е само за Него, а заради нас, за да ни изтегли към небесното жителство. По какво обаче християните се отличават от езичниците в древността, които също са празнували умирането на Бога, възкръсването Му? По какво християните се различават? Има нещо много съществено. Там не се говори нещо за спасение, за изкупване от грехове, за премахване на проклятието на човешкия род и над земята. Там не се говори за саможертва. Христос, ние сме се питали и като семинаристи: Бог е всемогъщ, Той може да спаси човечеството по колкото се иска, по 1001 начин. Защо трябва да го спаси човечеството по този начин? Чрез такива страдания, най-тежките страдания и чрез такава саможертва. За да даде пример на любов. Бог е любов. Разтваряйки ръце на кръста, Той разтваря да прегърне цялото човечество, за което се жертва. А пък в езическите, доколкото ги познавам, митове, въобще няма такъв елемент. Струва ми се, има нещо много важно. Христос е доказана историческа личност, докато не съм сигурен дали това може да кажем и за Озирис, и за Адонис, и за Орфей. Това съвсем накрая. Личното усещане за празник. За мен е много специален този Великден, защото тази сутрин посрещнах на летището мой приятел и брат в Христовата вяра, който идва от Саудитска Арабия. Той живее в Риад, той е християнин там. Проповядва Исус Христос с постоянни заплахи за живота си, не само за него, но и за неговото семейство. И той е тук, ще имаме време заедно, имаме един семинар, който е планиран, той ще говори там. И следващата събота го очакваме във Вяра и общество. Живот и здраве, да. Така, един кратък анонс. Теодора? Исус Христос казва на Тайната вечеря: настъпва час и дошъл е вече, всеки ще се разбяга у вас и мен самичък ще оставите. Ето в това самичък, ако апостолите бяха около кръста, при неговото разпятие, смъртта му нямаше да бъде толкова непоносимо страшна, колкото е, когато тях ги няма. И така да не се разбягваме всички ние, да бъдем до него, за да не бъдат страданията му толкова страшни. Ние като сме до него, и нашите няма да бъдат страшни, тежки и непоносими.
Аз бих искал да кажа, че Възкресението Христово, този празник, винаги така ни изпълва, винаги ме изпълва с увереност в това. Значи човек през годината може да има разочарование, може да е бил раняван, може да има много болки, може да е виждал така любовта и светлината и доброто потъпкани, унищожени дори и така. Но този празник е триумф на надеждата. Той ни дава увереността, че любовта и светлината могат да бъдат преследвани и подигравани, могат да бъдат унищожени, умъртвени, но не могат да бъдат заличени, не могат да бъдат ликвидирани. Те са вечни и винаги възкръсват, защото светлината и любовта са самият Бог. И би искал само да напомня и това, че нека да се отдадем на тази лъчезарна радост, на този триумф на любовта във Възкресението, да ги преживеем подобаващо и да оставим бита, яйцата, козунаците, чукането за по-нататък, през деня, така, да не започваме веднага Христос възкресе и така. Нека да се хванем за яйцата и за козунаците. Нека да се порадваме истински, духовно. А всъщност радостта е в храма. Тя няма как да е извън храма на този ден специално. Да, тя започва в храма, бих казал аз, но би трябвало да се разлее по домовете на вярващите и по цялата земя. Много ви благодаря за вашето гостуване. Наистина един хубав и благодатен празник. А ние, уважаеми зрители, завършваме с още едно прекрасно изпълнение на Негово Светейшество българският патриарх Неофит с едно възкресно песнопение, което до вечера също ще прозвучи в нашите храмове и което отново ще ни пренесе в светия град Иерусалим. Ангел вопияше благодатней, чистая дево, радуйся, и пак и реку радуйся, Твой син воскресе, тридневен от гроба, и мертвия воздвигнови, людие, веселите ся. Светися, светися, нови Иерусалиме, слава Богу Господня, на Тебе восия. Ликуй нине и веселися, Сионе, Ти же чистая, красуйся, Богородице, о восстани Рождества Твоего. Извънредното издание на Вяра и общество, великденското издание на Вяра и общество завършва, уважаеми зрители. Бяхме подготвили материал, с който да възпоменем и 155-та годишнина от българският Великден, от ония велик Великден на април 1860 година, когато православните българи дръзват да отхвърлят зависимостта си от Константинополската патриаршия. За съжаление, от интересни разговори не ни остана време, но това ще сторим в следващото ни издание. Както обикновено, следващата събота ще се видим в 5 часа. Разбира се, да не забравяме, връщайки се към ония Великден от 1860 година, с цената на колко борби и страдания е извоювана и нашата българска църковна независимост, и това да ни направи още по-отговорни в нашето поведение, най-малкото когато отидем в храма до вечера, за да се поздравим с Възкресение Христово. Останете с празничната програма на Българската национална телевизия. След малко започва и великденското издание на обичаното от мнозина от вас предаване Бразди. Във Вяра и общество си казваме довиждане до следващата събота, но ще се видим отново до вечера, когато в 23:20 започва нашият директен ефир от Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски, за да проследим заедно празничното богослужение по случай Възкресение Христово. От името на нашия екип, който реализира днешното издание на Вяра и общество, светъл, благословен празник и до вечера, уважаеми зрители!